Эпизод на такап, и днеска шириваем именно в този левел, така че нека да продължаваме тук, където бяхме стигнали, и само искам малко звука да го намаля, той е намален, но пак е силен, не знам защо. И сега се започва на якото. Тук има спаунери. Които са много гадни. Така се прави. И така се прави, дами и господа. Ние сме супер. Нека да продължаваме напред. Но пък защо с този звук е толкова силен? Не. Така е по-добре, без звук по-добре. Така. Нека да продължаваме напред. Да, две. Ясно, ого. Замах нещо хубаво. И така, замах, така. Партата. Кой стреля, что веришь? Уилли. Пингво. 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 А масса тип. Не стреляй. Матка. Ля-ля. Так можешь стрелять? Не. Добре. Тут я можешь какой-то стрелять. Стигна чето там. А, идеално. Добре. Мисля, че тук явно ще изхъби живот. Така мисля. Не съм много сигурен, но според това, което виждам. Ох. Ох. Стига, бе, сериозно ли? Ама точно тук. Не го очаквах точно сега. Добре. Още един хеликоптер свален. Хайде. Ами господа, тук стана двойна игра. Аре, що видим мутите? Да се само унищожавате. Мисля, че май ще има и трето. Да, прав бях. Имах някакво такова предчувствие. Окей. Важното е, че го избихме. Този път ще взема тежката артилерия. Поне доколкото
прямо минея. Сега 100% тук ще има нещо, което на мен ще ми отнеме много демидж. Хайде! Няма да умра точно тук. Никога. Няма да си жертвам животите тук особено. Така. Тей. Сега не знам какво следва. Вау. Утре, какво това е? Ай, стоя, какво това е? Ай, това ще ме убие, бе. Ай, аз ти не мога ли да го убия по някакъв начин, а? О, унижи го. Леле, какво беше това е? Унижих ли ги? Ай, тия там се самоунижават, може би. Може би. Уу, това ще ми помогне. Хе-хе. Нещо като стълбица. Идеално. Само. Да не падем и надолу. Така. Минахме и това ниво. Всъщност не сме. Ай, как си го там? Добре, явно има телепорт. What the fuck? А, не, тук ще умра. Чака, Уили. Да не ще знае. Аз къде съм? В тази картинка. Е, това ме следва, е. О, не, тук ще се загубя животите, бе. Аре, бе! Стан на едно хъпо. Тука ще се взрываш така. Ей, мри, бе! Пингвин такъв. Вау! Дай ми господа, бихме боси и тука. След това знам, че за това място. Хоп. Поне се лайнах. Добре, сега трябва да се върна отново на пътя. Стигате. Това не е честно. Но пак останах с един живот, дами и господа. Но това не е проблем. О, да, дами и господа, минахме и това ниво. Така, не забравяйте, че винаги ще им даваме нивата само напред. И искам сега да напомня, че може да се абонирате, да харесате, да споделяте, да коментирате, да правите какво си искате. Важното е фън да има и както винаги аз съм тук и ще бъда тук и ще има нови приключения с Тага и безброй други игри. Така че довиждане и до следващия път, в който ще се видим.